Жаклина и Марчел Ямелиеви се запознават в Великотърновския университет, след което започва съвместното им пътешествие в света на изкуството. Двамата решават да представят красотите на България с изложба. Нещата, които най-много ни впечатляват, най-много ни харесват, най-много ни харесват, да речем. И всички тези неща са събрани на едно и съответно нашия вътрешния духовен мир, който така всичко това пречупено през него успяваме да изразим. Това е 9-та поредна изложба. Художникът си спомня как преди 9 години за пръв път подредил картините си в Русе, пак през студения януари. От тогава за него е традиция през първия месец на годината да радва русенци с творчеството си. Приказникът чета от България разказват за любовта на талантливото семейство към красотата. Цяла България е толкова красива, защото планетата Земя е толкова красива. Дай Боже всеки му така да можем да събудим тези очи в сърцата ни, за да можем да виждаме всички тези неща. Една картина предизвикателно и нарочно е поставена почти до входа на галерията. Марчел Ямелиев разказва, че иска да разбере доколко днес самобитността на българското село вълнува хората. Живеем в едно изключително благодатно състояние. Всичко около нас е много красиво, много истинско, но ние с нашите деяния често пъти така отиваме в другата посока, за съжаление. Но човек е устроен да вижда красивото. И това съм убеден и затова нашия стремеж е да го подтикваме към тези неща. Намерихме Марчел сам, защото Жаклина е при децата в Търново. И за да не скучае, рисува. Това, което е запечатал в спомените си, докато е обикалял България.